Здравейте, уважаеми сънародници! Много често са ме питали обречена ли е нашата страна и кой е големият или може би най-големият враг на България? Това е въпрос, който никак не е лесен за отговаряне, защото няма един простичък отговор. Отговорите са няколко. Но това, което мога да кажа основно е следното. Най-големият враг на България е този, който не вярва в бъдещето на нашата страна. А нашата държава, дали е обречена или не, зависи от това какво е критичното мнозинство от хора в нашата държава, които искат България да продължи да съществува. Ако погледнем резултатите от последните избори, пък и не само от последните избори, ще видим, че броят на хората, които искат България да е свободна, независима държава, която да определя сама своите съдбини, не е чак толкова голям. Това са избирателите, които гласуваха за Възраждане. Няма как в случая да кажа, че избирателите на другите партии, които са в парламента или тези, които са извън парламента, мислят като нас, поради простата причина, че никой от тези, с които аз съм разговарял, пък и от тези, които съм чел програмите им, не споделя нашите виждания. Има някои, които споделят частично от вижданията на Възраждане, има други такива, които споделят една част, да кажем по-голямата, но няма и до сега не съм видял политическа организация в нашата страна, която да иска да направи всичко това, което правим ние. Тези дни, покрай казуса с канадското гражданство на министъра на економиката Кирил Петков, отново се замислих по тези всичките въпроси. Спомням си как през 2018 година, когато в България пристигна на посещение Ердоган и беше във Варна, ние от Възраждане бяхме единствените, които организираха протест срещу него. Заради това тогавашния кортеж на Ердоган беше изнесен с 30 км по обходен маршрут извън морската столица, за да не би случайно султанът на турците, минавайки през центъра на Варна, да ни види нас. Ние бяхме няколко стотин българи, но се опълчихме на нашата държава, опълчихме се на Европейския съюз, тъй като тук имаше европейски лидери, които бяха дошли да се молят на Ердоган да не пуска нелегални емигранти през границите си, а пък те в замяна на това щяха да му дават откуп. Тоест не откуп, а както се казва, финансова помощ. Иначе казано, най-общо казано, рекет за това Ердоган да държи нелегалните емигранти вътре в държавата си, с което на практика всъщност той изнудваше и продължава да изнудва не само България, но и целия Европейски съюз. Тогава обаче имаше един много интересен разговор, който няма да забравя. И разговорът беше следния. Стоим на центъра, развели сме знамената, има страшно много журналисти, които минават и ни питат какво правим. Съответно, минават и пенсионери, повече тук имаха одобрително, обаче минаха двама пенсионери, добре облечени. И един я питаше, бе, младежи, какво правите вие сега тук? Какъв е този протест? И ние казваме, протест срещу Ердоган. Не, защо бъде срещу Ердоган? И казваме, той само преди една седмица заяви, че България, една част от българските държави, българските градове и българските земи са в територия, трябва да влязат в територията на Турция. Говореше за Кърджали, говореше за Бургас. И знаете ли какъв беше коментара тогава на тези хора? Коментара беше следния. И това на вас. Какво ви пречи, младежи? И ние се опулихме. Аз самия седнах вчера, виждам това нещо. Казвам, ти нормален ли си? Как можеш да кажеш подобно нещо? Възрастен човек ме погледна и вика, аз не знам кой е нормален. Като станеш пенсионер, ще разбереш. Защото пенсиите в Турция са 4 пъти по-високи, отколкото в България. Така че най-добре е Ердоган да дойде да ни управлява. Защото той дава високи пенсии на турските пенсионери. Ясно ли ти? Само дето не ме напсува. Така. Това нещо случи през 2018 година. От тогава насетне съм го разправил неколкократно, не знам колко точно всъщност, стотин пъти съм го разправил на всякакви срещи на хора, симпатизанти, случайни, членове на Възраждане, журналисти по телевизионни участия, къде ли не. Винаги коментарите са били как може да има такива хора, това не е нормално, това е изключение и така нататък. Обаче, днес говорих с един човек и това е всъщност поводът, поради който всъщност правя това видео. Днес говорих с човек, интелигентен човек, сравнително така заможен, да го кажем. Не е пенсионер, който чака на пенсията от държавния бюджет. Човек, който е решил всичките си проблеми, да кажем, в живота. И той ми каза, вие защо казвате, че има проблем с канадското гражданство на Кирил Петков? Какво като е канадски граждан? Няма никакъв проблем. Аз казвам, как така няма никакъв проблем? Конституцията казва, че има проблем. Има двойно гражданство. Освен това, има един много съществен проблем. Българските законодатели са решили, пък и не само българските, навсякъде по цял свят, в по-голямата част, айде да не кажем по цял свят, но в по-голямата част от държавите по света и най-вече в тези, към които се числим и ние ушким, дали клуба на богатите и неуспелите, там двойните граждани нямат право да вземат никакви
държавни позиции. Нещо повече, в някои от тези държави двойните граждани даже нямат право на глас. Поради една много проста причина. Не се знае този човек на коя държава е лоялен. На коя точно родина е лоялен Кирил Петков в конкретния случай? Ето аз задавам следния въпрос. Ако утре има спор между Дънди Преша с канадска фирма, която експлоатира безжалостно и за жълти стотинки българските природни богатства, най-вече българското злато и българска държава, на чия страна ще застане българско-канадският гражданин Кирил Петков? На българската страна или на канадската страна? Между другото, когато ставаш канадски гражданин, процедурата е същата, каквато когато ставаш американски гражданин. Повечето от нас се знаят от филмите, нали, заради американските граждани вече, но да ви кажа. Когато станеш канадски гражданин, пееш химна, снимате, полагаш клетва за вярност към кралица Елизабет II, освен всичко друго. Тоест, защото все пак малко хора знаят, Канада не е република, Канада е парламентарна монархия, държавният ти глава е кралица Елизабет II, тъй като Канада е част от британската общност. С други думи, говорим за човек, който се е клел даже не на една държава, ми направо на две, защото Елизабет II е все пак и кралица на Англия. Чи интерес ще защитава тогава министър Кирил Петков? И не е ли странно това, че в високите позиции на българската държава непрекъснато се инсталират чужди граждани? Това далеч не е единственият случай подобен. Симеон Дянков беше такъв, когато беше министър на финансите. Даниел Митов, когато беше министър на външните работи. Това в правителството на ГЕРБ. Сергей Станишев беше български гражданин чак с 1997 година, министър-председател от БСП. Мустафа Карадайъ, който иначе се възмущава, че има чужд гражданин на Консултативния съвет по национална сигурност при президента, преди 3 месеца ходи и би метани пред Ердоган, обяснявайки му, че Турция е неговата родина майка. С други думи, това, което искам да ви кажа е, че в българската политика от години насам чужденци, чужди фактори, чужди посолства, чужди държави контролират всички политически процеси. Оказва се, че когато една част от хората, обаче по-голямата част, примерно не харесват, да кажем, Симеон Дянков, той е лош двоен гражданин. Той е лош. Но в случая Кирил Петков, видите ли, е добър, защото хората го харесват. Ние трябва да се абстрахираме от това, харесва ли или не харесва някой човек. Ако една държава се определя управлението и на базата на харесване, а не на базата на закони, на принципи, на морал и на платформи, това не е държава. Това е шоу. Това е едно голямо приключение. Една авантюра. Нещо, което минава и заминава. Днес, като разговарях с този мой приятел, той ми каза: аз не виждам никакъв проблем чужди граждани да управляват България. Ето, Кирил Петков се справи много добре. На мен е честно казано, ченето ми падна. Викам, добре, чакай да повторим пак. Припомних случая от 2018 година с Ердоган. А, не, в никакъв случай. Ердоган е нещо различно. Викам, що да е различно? Ще има високи пенсии за пенсионерите. Ма не, той е Ердоган. Това е Канада, това не е Турция. Каква е разликата между Канада и Турция? В крайна сметка. И едната и другата държава са чужди държави. Имат си свои национални интереси. Нямат нищо общо с нашите национални интереси. Нищо общо нямат. Единствената разлика е, че Турция е по-близко. Само че пък за сметка на това канадски фирми са тези, които ограбват българско злато. Не са нещата на кантар. Гледам коментарите на хората, които казват: в крайна сметка няма значение кой ни управлява. Важното е да ни управлява добре. Хора, това е пътят към робството. Това е пътят към унищожението на българската държава. В момента, в който някой ви каже: няма значение кой ще ме управлява, важното е аз да живея добре. Има една много хубава мисъл на Бенджамин Франклин, която е отправена по адрес на неговите съграждани по време на американската революция, които са отказвали да се бунтуват срещу английското правителство. Той казва: тези, които избират сигурността пред свободата, не заслужават нито сигурността си, нито свободата си, и губят и едното и другото. Сега ще го кажа и на вас. Надявам се да ме разберете. Една голяма част от вас съм сигурен, че ще ме разберат. Хора, които са склонни да продадат българската независимост в името на пенсията си, в името на заплатата си, в името на нещо друго, нещо, което днес ще му бъде в ръцете дадено. Утре не е ясно, но той за утре не мисли, той мисли за днес. Тези хора са най-големият враг на българската държава. Ето това е най-големият враг на българската държава. Хората, които смятат, че България няма нужда да бъде управлявана от българи. Тя трябва да бъде управлявана отвън. Защото ние не можем да справим с това. Между другото, първият ход на Кирил Петков като министър на икономиката беше да се похвали с това, аз го чух по телевизията. Той сам си го каза, че трябва и по негово разпореждане се е случило от тук насетне всяка една стотинка, която ще дойде по Европейския план за възстановяване и развитие след така наречената пандемия. Всяка една стотинка ще бъде
разписвана за одобрение преди да се изхарчи от председателя на Европейската инвестиционна банка. Което означава, че българският министър на икономиката сам, без никой да го кара, е отстъпил български държавен суверенитет. Същия този министър иска да бъде въведен на еврото, да нямаме българска валута, иска да бъде унищожена българска финансова независимост. Същия този министър се изказа само преди няколко седмици за това, че трябва да си поставим като задължителна цел масова вакцинация на населението, защото иначе няма да водим нормален живот. Вакцинация срещу болест, която почти вече не съществува, болест, която е няма на практика. Вакцинация, която всички ние знаем, че нещо, което се провежда толкова агресивно и толкова, и толкова масово по всички видове медии, няма как да е нещо естествено и няма как да е заради нашето добро. Ми, ето това иска този човек. Само че вижте, къде се корени проблема. Хора като Кирил Петков изглеждат добре, говорят добре, правят и някои добри неща. Особено пък на фона на предишното правителство. Извинявайте, на фона на правителството на Борисов и на Каракачанов и табуретки да бяхме избрали за министри, щяха да се справят по-добре, както след Плевнелиев. И магаре да бяхме избрали за президент, ще е по-добър президент след Плевнелиев. Изискванията на българските избиратели са много, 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 много занижени. Те не са на дъното, те са под дъното. Те просто искат да видят някой нормален човек. И веднага се влюбват в него. Когато гледаме и чета коментари в тази насока, все едно гледаме и чета коментари за Бойко Борисов през 2009 година. Бойко Борисов казва да критиците му е мутра. Отговорите, няма никакво значение. Ма той е бил прост човек. Е, Сергей Станишев като е умен и интелигентен, какво е това? Ма той е престъпник. Само един престъпник може да унищожи други престъпници. Всичкото това, което се казваше за него и което сега в момента продължава да се казва, тогава хората го отричаха, защото бяха влюбени. Същото нещо беше и 2005 година. Волен Сидоров. Волен Сидоров 2005 година е един от водачите на българското националистическо движение. 1990 година обаче пише, че национализма е старческа болест на комунизма. Няма такова нещо. Да, дори да го написал, той се е променил мнението. Ма Волен Сидоров е работил за мултигруп. Е, все някъде трябва да се вади хляба. Всички тези неща, които хората ги казваха тогава, като негова критика, сега в момента огромната част от тези, които повтаряха как Волен единствени повторим, го казват и те, само че трябваше да минат години. Ами преди това 2001 година да припомним ли Симеон Сакскобургготски? Царя, който ще дойде и ще ни спаси за 800 дни и всички щяхме да станем милионери. А преди това 97 година Костов, приватизацията, а преди това масовата приватизация на Виденов, където пак всички щяхме да станем милионери, щяхме да станем собственици на заводите, в които работиха нашите родители и дядовци и баби и така нататък. Нищо от това не се случи. Хората непрекъснато бяха лъгани и въпреки всичко продължават отново и отново да вярват. Ей Бого, искам да ви припомня една много прекрасна фраза от едно писмо на Левски. Целите сме изгорели от парене и пак не сме се научили да духаме. Повтаряме едни и същи грешки, българи, разбирате ли? Едни и същи грешки повтаряме. Едни и същи грешки. Хората, които са слагат, са слагани, повтарям, са слагани да управляват държавата, защото тях никой не ги избира. Хората, които са слагани да управляват държавата, не са случайни хора. Как така пък всички те се в един момент се оказват, я двойни граждани, я свързани с някоя американска фирма, я с фондация Америка за България, я в крайна случай с Канада, защото Канада е като дъщерна фирма на Съединените щати. Що няма такива хора във Възраждане? Защо аз не съм с двойно гражданство? Не се ли замислите? И как така това, което, примерно да кажем, Бойко Борисов казваше доскоро, вие не го приемахте, а сега почвате да приемате нещо, което е казано друг, само защото не бил Бойко Борисов. Това е инфантилизъм, разбирате ли? Много е тъжно и много е жалко и много е болно. Когато видиш, че всъщност огромната част от народа не иска България да съществува като държава. Ние на практика не се борим с чужди държави. Ние на практика се борим с собствения си народ, който иска някой да му сложи белезниците, който иска някой да му сложи и тук хомота, прангите, да го наведе, да му сложи отпред в копанката нещо да хапне и в замяна на това да му кажа спокойно, всеки ден ще дам храна. Сигурно срещу свобода, пак ще ви припомня, думите на Франклин. Тогава американците, между другото, се вдигат на бунт. 8 години те се бият срещу много по-силната британска империя. 8 години от 1775, когато започва американската революция, до 1783 година. Първоначално британците ги размазват, естествено те не се отказват. Нямаше да победят обаче, ако не беше помощта на Франция и на Испания. Две други велики сили се включиха, за да може в крайна сметка американския бунт да успее. Въпреки всичко те не се предадоха. Ние също няма да се предадем. Знаем, че най-големият враг и най-голямата надежда
е до нас. Това е българския народ. Ние друг народ нямаме. Точно поради тази причина ще продължим да работим, за да го ограмотяваме, за да отваряме очите на хората, да казваме нещата такива каквито са, да казваме: ей хора, не пипайте котлона, като е горещ ще се опарите, моля ви, не скачайте от 8 етаж, не можете да летите, ще се прибиете, като не можете да плувате, не влизайте в водата, ще се удавите, не пийте водата от морето, защото е солена. И ако отидете в друго море, не дейте да пробвате пак. Пак ще е солена. По принцип водата в морето е солена. Ще повтаряме тези неща, може да е изнервящо за нас, може да е отекчително, може дори да е вредно, ако щете. Ние нямаме друг избор. Бавно и полека ще отваряме очите на българския народ. Хората, които ще проглеждат, ще стават все повече и повече. Но тъй като ние имаме изправена срещу себе си огромна машина, подкрепена от чужди държави, и тъй като за разлика от американската революция, през 1775 година нас никой не ни подкрепя отвън. Ние сме оставени сами на себе си. Ще разчитаме само единствено на нас, на българите. Ще разчитаме на вас. Ще разчитаме на собствените си сили, на собствената си енергия. Ние друга родина нямаме. Аз друго гражданство, освен българско, нямам, никога няма да имам. Ние на друга родина не сме се клели. Аз съм бил в българската армия и съм се клел да умра, ако трябва, за България. И тази клетва ще изпълнявам, докато съм жив. Така възпитавам децата си. Така възпитавам и хората, които са във възраждане. Когато свършихме разговора с моя приятел, му казах, че ще направя този клип. И той каза: добре, мен ме убеди, обаче не дей се пак. Може да загубиш гласове. Викам: що? Като казвам истината. Ами да, знаеш, хората харесват Кирил Петков. Аз имам принципи и в името на тези принципи съм готов да дам всичко и винаги съм го давал. И те са следните. Когато видя нещо, че е черно, аз ще казвам, че е черно. Когато видя, че е бяло, ще казвам, че е бяло. Никой няма да каже обаче на черното бяло обратно. Няма да се уважавам просто. Ако на някой това, което казвам, не му харесва, чудесно. Няма да се променя. Ще продължавам да казвам нещата такива, каквито са. Ако искате някой лицемер да ви казва това, което на вас ви харесва, ако искате да ви лъжат, ако искате да ви мамят, ако искате да ви ограбват, ако искате да ви управляват чужди граждани, имате огромен избор. Българската политика ви предоставя почти неизчерпаем източник от подобни партии и субекти. Но ако искате някой, който милее за България, ако искате една организация, която казва единствено и само, че на нас българите разчита, ако искате България да е свободна и независима, ако искате не чужди посолства, не чужди граждани, ние българите да определяме кое да е добро и кое да е лошо за нас, изборът ви е един и той е доказан вече последните години. Възраждане. Само възраждане. Щеше да е хубаво, ако има и други като нас. За съжаление няма. Това е положението, практиката го е доказала. Разбира се, който иска може да се пробва, да проверява, да търси, да гледа, да види все пак, може би в някой ъгъл на морето водата няма да е солена. Може би ще е сладка. А може би ще е не знам и аз каква. Ваш избор. Ние няма да спираме борбата. Правим го заради себе си, правим го заради децата си, правим го заради бъдещето на България. Правим го, защото гледаме тези хора, които са на портретите тук до нас и знаем, че те са умрели, за да живеем ние. Ако трябва и ние ще умрем, за да живеят нашите деца. Да живее България!